Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Украинският президент Зеленски вероятно ще посети още тази седмица България по покана на българското правителство. Това може да стане дори в четвъртък при гласуването на декларацията, с която България подкрепя членството на Украина в НАТО. Какво знаете вие, професор Тагарев? Работи се по тази версия. За съжаление, тя изтече предварително. Това не е много добре за организацията на посещението на президента Зеленски. След малко подробностите. Днес основната световна тема е агресията на Русия срещу Украина. Това ще бъде доминираща тема в това издание на Денят. Това, което виждате, са любителски кадри на тази сутрешната атака на дронове в околностите на Москва. Руските власти потвърдиха атаката, която вероятно е украинска, но тя беше наречена терористично нападение от Кремъл. Има пожари във военно поделение и в едно село в района. За малко трафикът на летище Внуково беше нарушен. А в Харковското градче Първомайско е руска ракета Искандер. Попадна, виждате, пред 9-етажен жилищен блок, предизвиквайки разрушение. 30 души поне са ранени, от които 11 деца. Същевременно в интервю за CNN украинският президент Зеленски поиска от президента Байден Украина да бъде поканена в НАТО на предстоящата среща на високо равнище на Северноатлантическия пакт в Вилнюс. За това ще говорим, разбира се, и с професор Тагарев. Зеленски каза, че е ясно, че членството на страната не може да бъде изпълнено, докато продължава войната, но е важен жестът и посланието, което има зад него. Същевременно външният министър на Украина Дмитро Кулеба заяви притеснение, че има забавяне в подготовката на украински пилоти за F-16 и последно може би да отбележа, че Киев обяви британската мултинационална компания Unilever за фирма спонсор на войната, защото не се е оттеглила от Русия. Unilever, която виждате, притежава много брандове като Липтън, Рексона, Делф, Омок, Нор, Доместос, Сиф, Рама, сладоледите Елджида, както и маргарина Калиакра в България. Unilever се оправда, че искала да напусне Русия, но условията за това се одобряват и от руските власти, което е вярно. Затова е свила до възможния контролируем минимум активността си в Русия. Като говорим за войната, която свали много маски, бавният процес на връщането на България в нормалната орбита на евроатлантическото партньорство с идването на власт на правителството Денков и военен министър Тагарев, всичко това срещна яростен отпор на руската пета колона в България. Какво може да бъде направено в следващите месеци за компенсация на изпуснато време, което ерозира доверието в София? Какво може да бъде очаквано от срещата НАТО в Вилнюс? Каква е противоотровата на руската пропаганда, която минава в България през така наречените копейки? За това, казах ви, ще говоря с моя специален гост тази вечер, професор Тодор Тагарев, министър на отбраната. Още веднъж добър вечер. И благодаря, че сте с нас. Вие всъщност сте, как да кажа, цел номер едно на хибридните атаки. В момента надявам се, че няма да катапултирате, нали? Питам ви, защото като говорим... Нямам такива планове. Като говорим за катапултиране, ето на фона на тези уникални кадри, заснети от руски пилот, който е катапултирал, вижте, в момента в който е ударен самолета му, бил е улучен от украинците. На този фон да ви кажа, че според британското разузнаване Русия е усъвършенствала тактиката, която й позволява да забави украинската контраофанзива. Това е станало, защото руските военни са започнали да използват повече противотанкови мини, отколкото предвижда нейната военна доктрина. След като забави настъплението на украинската армия с помощта на минни полета, Русия се опитва да нанесе удари по украинската бронетехника с, разбира се, дронове, бойни хеликоптери и артилерия. Въпреки че Русия постигна известен напредък в ранните етапи на украинската контраофанзива, според британското разузнаване, руските войски продължават да страдат от претоварени части и недостиг на артилерийски боеприпаси. Като говорим за руската пропагандна атака срещу България, нейното острие в политическия сектор продължава да бъде Костадинов, ака Копейкин. Той продължава да бълва лъжи по услужливо предоставения му ефир и днес по Националното радио. Явно Възраждане е усетило, че го чака жегата на златна зора в Гърция и затова без грам срам в националния ефир Костадинов излъга,
че неонацистската алтернатива Фюрер Дойчланд в Германия, наричана от него партньорска, била втора по големина политическа сила в Германия, което, разбира се, не е вярно и както се вижда от тези данни за Бундестага и за последните избори, но водещият не го репликира. Важното е пропагандата да върви, но интересно е, че неонацистската възраждане иска да повлече след себе си и президента Радев. Костадинов обяви по Хоризонт, че ако парламента не одобри неговия проруски референдум срещу еврото, щял да говори с президента, той, президента Радев, да поправи парламента и въпреки липса или отрицателно решение, Радев да насрочи вота. И тъй като Костадинов явно не казва истината, той, например, говори, че ако нещо станало, българите ще ли да ядат само понички родно производство, защото нямало да има хранителен внос. Така той лъже и за това, кой се произнася по въпросите дали да има, дали да се състои един референдум или не. Това е Конституционният съд, който преценява, а не президента. Какви са противоотровите срещу неонацистските популисти от типа на Възраждане? Какви са шансовете на партията Единение, която ще бъде основана в неделя? Между кого и защо е възможно единение в една силно разединена България? Затова и с кого от политическите играчи ще се коалира на местните избори? Ще говоря с Иван Христанов, бившия заместник министър на земеделието. Познавате го, да го наречем като господин капитан Андреево. За това ще говорим след малко. Още повече днес и уволнения главен прокурор Иван Гешев обяви това, за което явно е бил готов и готвен, но преждевременно се появи граждански проект с гръмкото название Справедливост за България. Най-краткия, смислен, дори и весел коментар по темата е на колегата Веселин Стойнев, който написа, че бившият главен прокурор продължава да бъде неспирна радост, превръщайки фиаското си в карнавал. От другите световни теми отбелязвам, че 1 милиард евро са предварителните щети от протестите във Франция. Днес повече от 200 кметове, виждате, се срещнаха в Елисейския дворец с президента Макрон. След вълната насилие, породена от убийството на младеж от полицай при проверка на пътя, защо спокойният политически иначе живот бива прекъсван от, виждате, периоди на изблик на дивашко насилие? Сега не бяха жълтите жилетки, а техните внуци. Каква е рецептата, по която обществото и политическата класа във Франция успява да сдържи гнева, за да намери решение? За всичко това ще говорим пряко от Париж с Боян Радойков. Добър вечер, господин Радойков. Добър вечер и на вас. Благодаря, че сте с нас. Войната на телекомите в България продължава с голяма сила. Комисията за защита на конкуренцията разреши Viva.com, бившата БТК, която се сочи за един от каналите на икономическо руско влияние в България, да купи куп фирми от пазара за интернет и телевизия в Северна България. Тази сделка беше, ако си спомнете, върната от Върховния административен съд на регулатора през декември миналата година заради острите възражения на другите два големи телекома, А1 и Етел, с аргумента за опасна концентрация. Сега регулаторът упорства. Състава му, всъщност, това е много важно да стане, ще бъде подновен от новия парламент. Утре с Ясен Гуев ще коментираме и какво ще стане на пазара, ако КЗК одобри и продажбата на Булсатком от Спас Русев, отново на кого? На Viva.com, разбира се. Така той придобива и най-големия сателитен и кабелен оператор в България. А интересно е и това съобщение, което ще коментираме утре вечер, че арабския телеком Етисалат, базиран в Обединените арабски емирства, водел преговори и вероятно до края на това лято ще придобие поне 25% от българския телеком Етел. Две думи за времето сега с подкрепата на... Elemental TV – телевизия за българи в чужбина. Ето и прогнозата за времето на фона на кадри на живо от Париж. Разбира се, с поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, да кажа, че през нощта ще бъде ясно, утре слънчево. Около обед над Западна България ще има купесто дъждовна облачност, ще вали с грамотевици, възможна и градушка. Температурите ще се понижат, максималните все пак ще бъдат високи, 31-36, малко по-низки в западните райони и по морето, в София 27-28 градуса.